Здравейте, скъпи приятели на BIT! Добре дошли в предаването Аз уча английски. Аз съм Николая и днес ние започваме четвърти сезон. Преди да преминем към нашият урок, ще обявя програмата за този сезон. Тоест, какво ще гледаме във всеки делничен ден. В понеделник, както обикновено, ще имаме граматически урок. Във вторник ще бъде нашата читанка или Our Reading, с което ще затвърждаваме граматиката от понеделник. В сряда ще посвещаваме уроците, т.е. нашите уроци в сряда ще бъдат тематични. А в четвъртък ще разглеждаме и ще се запознаваме с нови идиоми и с нова лексика. И познайте, петък сме го оставили за нашите песнички. Отново се връщаме към превеждането на песни, поради огромното желание и интерес към тях. И за да можем да завършим учебната седмица с нещо приятно и с една хубава песен, с която да си пожелаваме хубав уикенд. А сега да преминем към нашия нов урок или урок 63. Продължаваме от там, откъдето свършихме с предишният урок. Lesson 63 for today. Welcome to our lesson 63. И какво сме написали на дъската? Shall we dance? Shall we dance? You should get a haircut. Would you come with me? Тук в тези изречения имаме по една непозната дума, надявам се само по една. Shall we dance? Какво означава shall we dance? Означава ще танцуваме ли? На времето, или той все още го има, един филм с Дженнифър Лопес и Ричард Гир и се казваше Shall we dance? Ето как превеждаме Shall we dance? Shall we dance? Ще танцуваме ли? You should get a haircut. Ти трябва да се пострижеш. You should get a haircut. Should. Непознатата дума с червено. А ще подчертая непознатите думи. Shall, should. Преминава към третото изречение. Would you come with me? Would you? Would, непозната дума. Изречението се превежда. Би ли дошъл, дошла с мен? Би ли, ще дойдеш ли с мен? Това са модални глаголи. Ние вече сме имали два урока за модални глаголи. Няма да ги повтаряме. Продължаваме с нови модални глаголи и като изтрия дъската започвам едно по едно да ви обясня точно какво означават те и как се превеждат. Ето го и нашият пръв глагол за днес. Should означава трябва. Should. Ние сме се запознали с два глагола за трябва в английския. В българския ние имаме само едно трябва. В английския има няколко думички за трябва. Едното е по-силно трябва, другото е по-леко трябва и третото е най-леко трябва. Тоест, за леко, под леко трябва е, как ще го преведем това? Should означава препоръка. Трябва като препоръка, използвано като препоръка. Трябва, използвано като съвет. Ти трябва да ходиш в фитнеса или ти трябва да се движиш. По-скоро е като съвет, а не е като другите две трябва. Кои бяха другите две трябва? Помните ли ги? Must, което е задължително, означава задължение. Аз трябва да отида на работа. И have to, което беше със същото значение. Трябва силно, трябва. I have to go to work. I must go to work. Сега, това вече трябва е по-леко и не означава за силно задължение или облигация. Да дадем сега и много примери, с които да ви обясним точно как се използва този глагол и как се променя, ако изобщо той се променя. Той е модален глагол. Знаем, че те не се променят когато се спрягат в различните лица и числа. Как ще кажем
Трябва да видиш новия филм. Трябва да гледаш новия филм. Да го напишем на дъската. Ще използваме това трябва. You should see the new movie. It's great. You should see the new movie. It's great. Това изречение означава, ти трябва да гледаш новия филм, но това трябва задължително ли? Не е задължително. Ти трябва да го гледаш. Хубаво е да го гледаш, но не е задължително. В тези случаи използваме глагола should. It's great. Знаете какво е? Няма нужда да превеждам. Следващото изречение. Този глагол се използва толкова често, колкото и всички останали глаголи за трябва в английски. Така че ни е много важен. Например, she should lose weight. Ха? Какво казахме тука? She should lose weight. She has high blood pressure. She should lose weight. Какво казахме? Тя има високо кръвно налягане. Тя трябва да отслабне. Препоръка, съвет. Отивате при доктора и ви казва, вие трябва да ослабнете. Не е задължително. Аз ви препоръчвам, съветвам ви във вашето състояние. Примерно, should. Lose weight означава отслабвам. Така се казва на английски, да отслабнем. Обаче някои хора пък имат нужда да напълнеят. Така че, как ще кажем, ти трябва да напълнееш. Много си слаба, под анормалното тегло си. You should gain weight. Okay? Lose weight, ослабвам, gain weight. Между другото, давам и нови думички с новия ни глагол. She should. Следващото изречение. Както писахме преди малко, John should get a haircut. John should get a haircut. Hey, John has a very long hair. John има много дълга коса. He doesn't look good. Той не изглежда добре. Следователно, he should get a haircut. Като съвет, като препоръка. Той трябва да се постриже. Още едно изречение. You are not well. Майка ви казва, you are not well. Не изглеждаш добре. Не си добре, т.е. здравословно добре. You should see the doctor. You should see a doctor. Аха. Това you, това John, това she могат да бъдат заменени с всички видове лични местоимения, имена или I should get a haircut. Maybe soon. I need a haircut. I should get a haircut. You are not well. Твоята майка ти казва. Или някой близък, който е загрижен за теб. You should see a doctor. Трябва да видиш доктора. На английски трябва да отидеш при доктора.
може да се каже и you should see, да използваме глагола see, да видим доктора, но всъщност ние на български не го превеждаме. Трябва да отидеш при доктора или да си запазиш час при доктора. You should see a doctor. Трябва да отидеш при доктор, да видиш доктор. Обаче, ако мисля, че се чувствам добре и майка ми ми го е казала това, аз мога да и кажа don't worry mother, или you shouldn't worry about me. You shouldn't worry about me. Какво казахме? Не трябва да се притесняваш за мен. You shouldn't worry about me. Така, значи, това е негативно изречение. Ти не трябва да се притесняваш за мен. Сега, да погледнем какво се случва тук. You should, should, модален глагол, you should, should, should. Той не се променя в никои лица и в никое лице и във всички числа остава един и същ. Той не се променя. Без значение какво е личното местоимение отпред или кой е подлога. Should, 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 should. Минало, множествено число, единствено число, едно и също. И сега, негативната форма. Но вижте по принцип как да кажете на някой, че не трябва, нали, да се тревожи за вас. You shouldn't, she shouldn't worry about me. I am feeling good. I feel good. She shouldn't worry about me. You shouldn't. Произнася се shouldn't, shouldn't. Сега ще ви покажа, като изтрия дъската, каква е дългата форма, за да ви обясня откъде идва и тази кратка форма. Ето ни глагола should плюс not. Както обикновено. I should not worry. Аз не трябва да се притеснявам за нищо. Аз не трябва да се притеснявам. I should not worry. You should not worry. Обаче, естествено, в английски кратка форма shouldn't. I shouldn't, you shouldn't. Mother, you shouldn't worry about me. You shouldn't come with me. They shouldn't watch movies. Те не трябва да гледат филми. Трябва като съвет, като препоръка приятелска. Когато имаме обаче въпросителна форма, сега ще ви покажем и въпросителната форма на should, въпросителните изречения, тогава глагола трябва се превежда като искане на съвет. Например, сега пак се сещам за една песен, която на времето излезна. Should I go or should I stay? И, например, да кажем It's late. It's late. Нали? Това вече знаем какво означава. Късно е. Should I go home? Should I go? I go. Should I go? Or should I stay? Should I go? Or should I stay? Така се образува въпросителните изречения с should. Тоест, какво питаме? Да остана ли или да не остана? Виждате ли, не е толкова като трябва ли да остана или не трябва, ами по-скоро питам да ме посъветват. Чуда се сега, мисля. It's late, късно е вече, дошла съм на гости.
да си тръгвам ли или да остана, т.е. да си тръгна или ако живее далече да остана да спа тука. По-скоро искам съвет. Така че should във въпросителната си форма е по-скоро като искане на съвет. Пак в същия смисъл. Искане на препоръка, искане на съвет. И в негативната си форма също се употребява по такъв начин. По-скоро е като ти не трябва. Съветвам те да не го правиш. Тоест да кажем you are going to drive tonight. Нали? Ти ще караш тази вечер. You are going to drive tonight. You shouldn't drink. Не трябва да пиеш. В такъв смисъл трябва. Като по-скоро като съвет. You shouldn't, you should you. Това са всички форми на глаголът should и както ви обясних, то означава по-скоро препоръка, съвет. И го запомнете, защото е много важен и много често се употребява. А сега да преминем към следващия ни глагол. Следващият ни глагол, ето го и него, shall. Ние с него сме се запознавали за съвсем кратко време, когато обяснявахме как се образува бъдеще време. Той образуваше бъдеще време за първо лице единствено число и множествено число. Значи, той може да замести will, глаголът will, ще, в първо лице единствено число и множествено число. Shall означава ще, да. Това е още един глагол, който изразява препоръка, като предишния. И да дадем примери. Shall we dance? Shall we dance? Ще танцуваме ли? Замества глаголът ще, т.е. и в същото време означава някакво предложение. Предложение, по-скоро отколкото препоръка. Shall we dance? Shall we go? Ще го чувате много често. Shall we go? В каква ситуация можем да го потребим shall we go? Например, ние сме някъде навън, излезнали, или сме си вкъщи и е време да тръгваме. И аз питам, shall we go? Ще тръгваме ли? Естествено, това можем да го заместим с will we go? Но вярвайте ми, че тази форма по-често се употребява. Това е, виждате, първо лице, множествено число, shall we go? Тоест, това е предложение. Хайде да тръгваме. Ще тръгваме ли? Друго такова. Shall I? Shall I help you? Shall I help you? Да ти помогна ли? Питам по-скоро като съвет да ми дадеш. Shall I help you? Да ти помогна ли? Shall we go? Shall we dance? И следващото пак. Shall I come with you? Shall I come with you? Да дойда ли с теб? Това е начина да питате да дойда ли с теб. Shall I come with you? Това е един много специфичен глагол, който в практиката се изучава най-добре така на теория. Задължително трябва да ви го обясня, защото аз не си спомням някой да ми го беше обяснявал на мен. Много се употребява, когато трябва да кажем, да предложим нещо. Например, седнали сме в ресторант. Shall we get a drink? Да поръчаме ли нещо? Shall we? Да поръчаме ли нещо за пиене? Shall we get a drink?
да поръчаме ли нещо за пиене? Или shall we eat? Ще ядем ли? Shall we eat? Ще започваме ли да ядем? Ще ядем ли? Ще си поръчаме ли нещо за пиене? Ще танцуваме ли? Ще тръгваме ли? Shall we go? Ако се почувствате готови да тръгвате на някъде, питате shall we go? Или ако вие сте сам, shall I go? Да тръгвам ли? Отговорът. Как можем да дадем отговор на тези въпроси? Например, отговора на този последен въпрос. Как ще е положителният отговор? Yes, we shall. Yes, we shall. Да, да ядем. А как е отрицателният отговор? No, we shall not. Mm-hmm. No, we shall not. Shall и not, като изключение към правилото, не образуват негативна форма. Не образуват кратка негативна форма. Няма we shalln't. Shall not остава и запазва една единствена форма. Когато трябва да отричаме shall, винаги използваме дългата форма. Shall we get a drink? No, we shall not. Shall we leave now? No, we shall not. Това е употребата на shall, освен... има и още една, да не я изпусна. Използва се, shall се използва също, за да попитаме за съвет или предложение. И сега ще ви дам пример, когато изтрия дъската. We use shall also to express advice or suggestion. Или какво казах? Ние употребяваме shall в въпросителни изречения, за да попитаме за съвет или за предложение. Например, какво ще ядем за вечеря днес? Какво бихме яли? Какво ще ядем? Питам отсреща приятелката ми. Какво ще хапнем за вечеря? Какво ще хапнем сега тук в бара? Как изглежда това изречение? Използваме shall, за което. What shall we? We have for dinner. What shall we have for dinner? Какво ще вечеряме? По този начин се задава, това е един от начините да зададем въпроса какво ще вечеряме. Или друг въпрос, ако не знаете в някаква ситуация как да реагирате и питате какво да направя? Изгубих си документите, изгубих си личната карта, всички документи на куп, какво да правя? Ето го и въпроса. What shall I do? What shall I do? Какво да правя сега? What shall I do now? What shall we do now? Какво да правя във формата на съвет? Искате предложение или съвет, някой да ви каже shall. Shall. Вместо да използваме глагола will, what will I do now, което по-скоро означава какво ще правя сега, използваме shall като питане за съвет, за препоръка. Това бяха употребите на shall. Да видим отново как се употребява с въпросителните думички в началото. What shall
we have for dinner? What shall we have for lunch? What shall we have for breakfast? What shall I do now? Какво да правя сега? Shall. Хубавото тук, премодалните глаголи, че те не се променят и в никое лице и в никое число. И така, сега да продължим към следващият глагол. Следващия и последен глагол за днес. Would. Would you come with me? Would you dance with me? Would е модален глагол. Отново използваме, сме го много пъти, за да попитаме по-мил начин, по-деликатен начин, дали някой иска нещо. И да си припомним как се употребяваше по този начин глаголът would. Would you like? Would you like to have a drink? Would you like to have a coffee? Would е глагола, с който идваме да изразим някакво желание. Да поискаме нещо по много учтив начин. Или питаме някого по учтив начин какво бихте желали. На български бихте. Аз си го превеждам този глагол винаги с бихте. What would you like? What would you? What would you like? Отивате в ресторанта и питате и казвате I am hungry. Гладна съм. И те ви питат What would you like? Как отговаряте? I would like. И какво искате? I would like. Ще го видите като съкръщение по този начин. А можете и да го изговорите по този начин. I'd like a cup of coffee. I would like a cup of coffee. Едно и също е. Така се употребява would като питане по учтив начин на някой какво иска. Или казване по учтив начин какво желаете. Would like замества want. Искам. Но това означава искам. А ние искаме да сме учтиви. Ние бихме желали да сме учтиви. И бихме желали да попитаме какво бихте желали, господине. Аз бих желала. Това е начина да се каже аз бих желала, какво бихте желали. Това е една от употребите на would. Другата употреба на would е когато също искаме да сме учтиви, без да употребяваме like, защото what would you like е точно какво бихте желали. Заместване на глагола want. А само would без like може да употребите would you, кавалерите. Ако искате да поканите някой дама с вас да танцува. Would you dance with me? Would you dance with me? Няма да попитате do you wanna dance with me? Което е пряко, много силно искаш ли да танцуваш с мен? А бихте попитали would you like to dance with me? Would you или would you dance with me? Бихте ли танцували с мен? Би ли танцувала с мен? Would you dance with me? Например. Would you dance with me? Would you come with me to the hospital? Това е един учтив would начин. Да попитате дали някой иска да ви придружи някъде. Дали иска да ви направи някаква услуга. Would you do me a favor? Would you do me a favor? Ние сме го учили. Can you do me a favor? Could you do me a favor? А сега says would, питаме по учтив начин. Would you, бихте ли ми направили
услуга. И ако реша да ви направя услуга, аз ще ви отговоря последния начин. За да не изтривам цялата дъска, ще кажа Yes, I would. Yes, I would. Would you dance with me? Yes, I would. Yes, she would. Yes, they would. Would не се променя. Той е модален глагол. Единствено число, множествено число. А как ще стане, ако не искам да танцувам с вас? No, I would not. I would not. Кратък отговор или кратка форма, която естествено този път имаме wouldn't. No, I wouldn't. Would you dance with me? Yes, I would. No, I wouldn't. Скъпи зрители, това беше всичко от нас за днес. Пишете ни на нашата Facebook страница BI Television или на моят имейл nikolaya@bitelevision.com. Goodbye!